Добро утро. За щастие президента подаде оставка и реши да направи партия. Ще моля всички граждани да не си продават гласа, защото достатъчно време търпяхме циганите и турците, които лесно продаваха гласа си на ДПС-та, на гербаджи, на който и да е било. Не си продавайте гласа, не си продавайте душите. Виждате с продаването на гласове и не обществено единство, как едни цигани и турци от най-долния ешелон, най-ниско интелигентните, управляват държавата. Защото за мен точно това е. Някой може да ме обвини в расист, много лош човек, обаче това е истината. Заради цигани и турци, които си продават гласа, ние заприличахме на циганските квартали отвътре. Един вид, на нас ни харесва да едем лайната на мангалите, на циганите, на бандитите, на нас ни харесва да едем тяхните лайна. Това се получава. Защото те са мизерни отвътре и ни го предават на нас да свикнем с тази мизерия. Хубаво е там. Хубаво е, защото те са свикнали. И когато мизерията на всички изпъкне и усетят каква смрад е, ние им се живее на тях там. По-лошото от това е, че, както казах, ние едем тяхните лайначи и ние се вмирисаме отвътре на циганско. На Ото, на Долно, на Кенеф, би го казал дори. Защото сме се подали на тяхната манипулация. Не си продавайте гласовете. Сега някой може да ми каже, че ма расист, ама едиско няма никакво значение. Семета е. Това е истината. В България не си продавай гласа. И ако от тези цигани има съвестни и не са мангали, и от турците има съвестни, които никога не са си продавали гласа и се чувстват българи отвътре, нека направят правилен избор. Макар че аз съм, както казах, на това държи точно заради 90%, които си продават гласа. Има някакви дет не си ги продават, на други пък не им пука. Не си продавайте гласа на никоя партия. Българи. Точно за това сме това държи. Заради продажността на циганите и турците. Се заразиха и някои българи те да се продават. Заради цигани и турци. Някой може да ме обвини в етническа омраза, се ми е тая. Когато виждам, че един циганин и турчин върши нещо, което не е угодно за мене, като български граждани и за всички граждани, и когато видя, че един циганин и турчин ме кара да му свиквам с помията, с тази антипатия към българското, с това да свиквам с кочената, с мръстията и с кенефа, който той ми предлага, ами ако искате ме наречете расист. Някой ще каже, че съм много краен, ами мисля, че от нашата либералност, от нашето такова какво да правят или такова нататък, са стигнали до това. С нашата либералност изядахме лайната на циганите, дето обичат кочената и обичат престъпността и отвътре са си кочена. И напривържат и нас с това. Това мога да го кажа отличен опит. И кълнат. Значи, забележете,
на кои са врачките. 90% от врачките кои са? Като изключим Баба Ванга и други такива работи. Цигани и турци. Циганите и турци гледат и на кафета, а то е дяволска работа. Не ми обяснявайте да се връзвам с дявола и да ми кажа, че дявол е хубаво нещо. Дявол е лошо нещо. И циганите за кой хора? Някои са, някои не са. Както как 90% са дармадан. Благодаря.